какво става, хора? Аз съм Sky Captain и може би се чува леко бръждане. Това защото съм с един друг микрофон, в смисъл чувам се по-добре, но бръжди. Не знам с този да остана, ако успея да го оправя. Видим? Както е. Значи, ще направя giveaway за HD Skin. В смисъл, към HD Skin върви и премиум аккаунт, за да може да се приложи скин. Нямам предвид HD Skin, който може би повечето от вас си мислят, че е HD Skin. Ето този, който е показан на Chicken Little. Това за мен не е HD Skin. Това е нещо направено с Paint, но изиска повече време. Обикновен скин, както може би го наричате, се прави с Paint за около 5 минути. А този се прави за около половин час. Лично според мен. Защото моя съм се обрал. HD Skin за мен не знам как да го обясня, но не знам точно как се казва, но вече мога да правя такива скинове в доста по-добро качество, смисъл като снимка. Като има някои текстурпации, HD текстурпации, дето скинът е, например, на Миса, ако забележите какъв е скин, какъв е Стив, такъв нещо да мога да направя. Направих си един пробен, на дето приложих си го на моя премиум аккаунт и влезнах в Hypixel да видя дали работи и работеше. Изглеждаше много яко и ще ви към този giveaway ще ви дам този, ще ви направя такъв скин и ще ви дам премиум аккаунт, за да може да се го приложи. Да. Да се запишете за giveaway, първо трябва да се абонирате с мен. Второто нещо, да харесате клипа и третото и последно нещо, но не е по важност, е да напишете в коментарите, няма да ви записи нещо. Добре, ще запишете Sky Captain в коментарите. Да, но надявам се да се запишете хора, повече хора, защото според мен много малко хора се прави такъв giveaway, защото може би никой не отмъква такова нещо. Изглежда малко по-важно, но всъщност е много яко да има такъв скин. Ще се отличавате от другите, просто много яко. Работя по такъв скин на Boeing, но той не знае още, но смятам да го плата. Готов. И да, това беше от мен. Надявам се този клип да ви хареса, този giveaway да ви хареса, може да правя още напред. Казах ви какво трябва да направите. Ако не сте чули добре, изгледате пак клипа, няма да пиша в коментари, ще ви се занимава. Знаете моята допълнителна информация, каква е късичка, каква е тъпа и каквото и това е. Добре, надявам се да сте разбрали всичко от първия път, да не сте някакви бавно развиващи. Ще тегля giveaway на 3 март, може би, или по-рано, на първи, не знам, и да, ще да направя още giveaway на Sniper 2, на Ghost Warrior и на други игри, на Crysis 3. И добре, айде, чао!